Опс, опс, цицки, цицки. Цицки. Опс. Здравейте на всички, аз съм Жак 11 и днеска играем Monstrum, Monstrum или както искате го наричате. И се пробваме да я минем, въпреки че няма да стане, сигурно. Не бе, добе. И разбрах, че тук има такива неща, да. В чекмеджетата. Което беше важно, го знам, ама аз не го знаех. И днеска ще се пробваме да минем играта. Сега ще излезем. И знаете, че не снимах толкова много време, но просто ходих на такова. В Испания, на почивка в Испания. И просто, нали, нямаше как, нямах достъп до компютър. Пък имаше компютър, ама той беше 6 гигабайта RAM. Много малко място на дейце. Нямаше как просто, много съжалявам. Но за сметка на това, сега ще снимам почти всеки ден. В смисъл, ще снимам един ден и другия ден ще го качвам. Защото не мога веднага... такова тръгнах на омага. Не мога веднага да го качвам, защото... Нали, сега, например, сега ще ви кажа колко. Сега, например, 8,5. А пък след малко трябва да... Имам работа просто, така да се каже. Някой може да се каже, да, просто го мързи. Не ме мързи. Бил го направил с удоволствие. Също ще взема да се каше. Но... Трябва просто, наистина... Мамка му! Макс. Мале хора. Имам едно нещо за подводницата и едно нещо за хеликоптера. О, мале. Ако намеря второ нещо за хеликоптера, отивам за хеликоптера. Трябва да ми ключовете. Вече... Ти беше много близко. Я да вляза вътре. Мен само да... Хи-хи-хи. Обичам да го правя. Ай, глупости. Ко се чува така, хора? Добре, ти често го слушам, ама... Не знам какво е. Ако някой от вас знае, може ли да ми кажеш? Не знам. Хора, това вече не е нормално. Не е нормално, не е добре. О, не. Когато присадка с лампите, нали знаеш какво става? Означава, че сме с ловото дебело нещо. Не е добре. Тук ще умрем скоро, май. Извинявай, че ти ме лаги, просто... Бих искал да не ме лаги, ама... Тук бяхме, бе. Къде е изхода, бе? Тук бяхме. Чай се. Тук бяхме ли? Тук знам как да го отворя. Хелп! Аре, бе! Казах ви, хора, казах ви, мамка му. Дишай. Газ! Хелп, моля ви. Ти още не ме гони, бе. Ще ме дига ти, бе. Имам чуш, че ти ще дойде. Със този шум. То всъщност ключовете може да са в етите. Ще отворим. Хора, сега сме... Доста напред. И ако умра, са нерви адски много.
Тихо. Тихичко и спокойничко. Кое ти бе, мамко? Така имам чувство, че няма има. Имам чувство, че няма да има нищо. Ето и ни трябва то. И да горивото. Така. Още напред. Ариве. Момент само да видя нещо хора. Момент. Ариве. Окей. О! Къде са клещи, бе? Не. Не, о не. Къде отидаха клещи, момчета? И момичета? Ако има такива, не знам. Ай, сектир. Не е възможно. Не, бе. Мамка му. Мале, хора. Това не е най-лошото нещо, което може да се случи. Мале, сериозно ли, бе? Как е? Направо ужас. Не, бе, май сме на друга страна. О, не, ти има и два. Хора. Да, определено и два. О, това е бая близко. Виждате, че не говоря просто. Какво да говоря в такъв момент? Какво да говоря, то не знам какво ще има за тъгъла. Добре. Отвори. Хора, трябват ми клещи. Фак. Окей. Вау. Окей. След тук... Това е близко. Оп! Хора, гаден избор. Хем може да почнем подводницата, хем и хеликоптера. Чайте се!
О, не. Чакай малко. Няма ток. Присядка мобита, той наблизко. Аскер. Хора, много мря така. Да трябва да снимам и да снимам, нали? И нали, така да стане. Схем да ме е страх, защото съм напред. Ама да отворя и да отпред и да ме убии. Мисля, че е малко прекалено. Бе. Влезай, бе. Не е добре. Мен само да... Да разберем дали е наблизко. Сега ще разберем дали е наблизко. По-добре така, колкото го разберем по труден начин. Оп. Добре. Хора, чувам го. Страх ме е. Ако излязат, то ще отпреде, нали? О, не. Това е наблизко. Наблизко ли? Дали? Тук не бях отворил аз. Мале, хора! Знаете ли, че той ги отваря, ще извърчи? Ето го! Бегай! Run away, never come back. Holy shit! Опа! Мамка му къде заглежда? Може до сега сме се смъкнали. Толкова съм близко. Къде избягаха клещи, бе, хора? Да не се счупиха, ко стана, мамка му? Как ще изчезнат, бе? Как така ще изчезнат, бе? До сега? Мале. Не мога да държа. Леко, бе. Мидрото ще... мерси. Само тази пидоска. Не мога да разбера. Чакай, има нещо гнило, бе. Хората, които превъртаха играта, отвориха всички. Всички отвориха. И не ми се счупиха клещи. Ако на мен ми се счупиха. О. О, мага. Той ще дойде там, от друга страна. Значи, ако вземем логиката, той забиколи. И ще дойде оттам. Нали? Ох, ще ме стресна, бе. Ако ме стресна да подадиш и ти, така, ще получа инфаркт. Дедес! Бягай! Шт! Тихо там. Тук сме били. Не бе! Не бе! Окей. За сега сме скрити.
Трудно се пробваме, ама... Yes! Той отвънка. О май гад. Хора, ще го поизчакам. Не ми пука. Ако трябва 5 минути да минат, ще го изчакам да се махне. Yes! Хора, може да я превъртим. Омага, в рамките на 5 епизода. Омага, ако я превъртя, много са кефя. Омага, хора, ще изчакам още една минута. Чакайте. Няма го. Що малко си... То винаги. Ако е наблизко, лампите присъдка са. Значи това е надалеч. Айде само нагоре. Тихо. Гайс, вие знаете ли колко сме близко? Точно така. Чакай там. То надалече. Бързо. Там. Тук няма нищо е. Сектир. Момчета и момичета, въобще хора. Къде ще бън... Не. Деде с... Мамка му. Прецаках ми се, той жестоката. Не може, бе. Не може да бъде, бе. На тези, които гледах, ще я превъртат. Тук има тубизи. Ма при мен за коня. Виж кой е тъпо. Слиза. Бързо така. Значи сега търсим туби. С гориво. Мъка. Значи май бяха 2 туби. Ти копеле май близко. Казвам май. Момент се почиша. Така. Значи, сега би трябвало. Добре. Там лампите присъдкат. Той е вътре. Аз съм вънка. И бягам с 200.
О, не. Мале, хора, стана забъркано. Трябва да избягам, трябва че надолу. Ама чувам пръсканите. Чай сега натам, винаги натам. Yes! Ето го надолу. Намираме двете помпи. Губиш това. Абе, ако трябва да взема 3 за безопасност. Мисъл, не за безопасност, ами за всеки случай. Защото скъде знам колко ще му трябват. О, ние откъде тръгнахме. Хора, малко се починим. О. В повече ми дойде това, хора. Ако ви питате кое е напрежението. Сега представете ли си да умрем? Толкова сме близко. Толкова много. О, мага. Всичко това го направихме в рамките на 10 минути, май. Само етап. О, не идва ми пиката. Имаш ли огънче, бе? Мале, хора, толкова сме близко. Оф, той напрежение ми писна. Не. Не си го помисля, гадно купеле. Ох, ходех си в генерал. О, майко, хора! Много сме близко, много. Обаче тук виждам, че лампата преса, така е, не излизам. Имаме късмет, че сме срещу това, а не срещу Гемел медузата. Нямаше да излезе да сме срещу дебеланкото. Само Гемел медузата не искам. Защото Гемел медузата е гадна да излезе от яйцата, от шахтите, откъде ли не. А пък ти не просто се издава, когато лампите пресаткат, а пък не се издава, когато освети оранжево или... Абе. Чакайте малко. Така нали бяхме, бе? Настръхнал съм. No. Yes. А, така маха сега на копеля. Не, бе. Съм долу обаче. Че на къде си не те знам, ама аз съм на това. Оп. Кажи ми, че тук има туби. Моля се. Теба. Окей. Не ми кажа, че тук е свободата. Мамка му.
Малко е. Уф. Прецакам се. Ето тук мога да намеря Тоби. Ти идва. О, много ще ми готви. Тук вече съм горе-долу в безопасност. Поне за мен. Въпреки че пак може да дойде така, ама малко тъпо. Малко трудно. Не е чак толкова. А пък имам нужда, ако беше така, ще я служи. О, не. Fuck you, man! Flashlight! Flashlight! Маха се от мене, бе. Моля да маха се, бе. Пусти ма да живее, бе. Не! Не. Момент. Хора, трябват ми само двете туби и съм GG. Или 3, не знам. Лампите ни пресяткат. Мамка му, хора. Къде се крият тези двете туби? Писна ми. Yes! Кажи ми, че тук е едната. Или повечето. Ай, ти си бахти, че бъня ги, бе. Хубаво е, че не знам за коме. Оп. Искам тези камери да работят. Радио. Слушай ме. Радио, радио, радио. Enjoy. Пускат. О, фак. Имам идея аз. Така. От колко няма ми трябва запалката. Вземам радиото. Отварям. Пускам и хвърлям. А, така. А, така. Той отвори! Колко близко е било, майко. Омага, омага. Сега ще трошня радиото и си заменя. Само да ни отвърчи. Чупи радиото, окей. Така, фил пъмп танк. Анко хеликоптер дор. Омага, хора.
Къде са тъпите пумпи? Толкова хора са мърчим с тази шибана игричка. Power. Оф, не ми трябва той, бе. Ко направи той, бе? Ай, ко прави, бе? Ко прави ти, бе? GG! Бягай! Бързо! Хора, сори, просто метнах играта долу. Цъкнах контрола от да искам от страх. И ето какво стана. Той ме намери. Или тя. И сега сме на косъм. В смисъл, виждате какво става. Ще трябва да го обработвам. Да ги свържа в едно. И става страшно. Опа. Долу. Къде сме, бе? О, не. Не искам тука. Виж как го взех на ръж. Абе, майка ти да еба. Опа, ежеди. Брат, ти, педърст. Може го. Пък той в нирчето. OMG, guys. Маре, без той ми трябва. Нищо. Нищо. И хора. Holy shit. Пак ли такова, бе? Всъщност ти няма тръж. И вече ти. Отварям. Да видя все пак, може да има нещо. Дори аз не знам какво вече. Като ми трябва само туби за горило. Хора, малко трябва да спираме епизода, което ми става таки тъпо. И вие знаете защо. И в секюрито му взема. Този в бриджите. На моста. Ай, сега затваряй шубаната врата. Добре, ето сподуре. И... Да. Къде да така неща, е? Ако намеря втората стуба, гайс.
Окей, дишай, няма умрем. Поне не трябва. Моля те. Хора. Стана ми лошо. Надолу беше, нали? Надолу беше, нали? Накрая после отиваме под вода. Мамка му. Той е тук. Кажи ми, че няма да намерим. Моля се, само това ми кажи. О май гад, само не ме хващай, моля те. Само не ме хващай, бе. Ма хванеш ти, бъм майката. Хора, ти просто много се изнервя, много. Вижте сега, това е истинско напрежение. Истинско. На кого съм от смъртта и от оцеляването съм. Ко трябва да направя? Освен тези задачи за хеликоптер. Аре, спри да идва живее. Гадно нещо. Когато спре, тогава ще тръгна. Ще намеря шибания хеликоптер, ще направя всичко и ще мина играта. Не ми пука. Не спира, бе! Що не спира? Трябва да се махна тука. Стига, бе. Мъки. Но не забравяйте, че това е само една игра. Омага, хора, ако я превъртя, вие знаете ли какво значи ти? No thanks, дето е с 27 000 абоната. Е смисъл, без 300, това 300 на 26 700 абоната са нищо. Дето той ги събира за една седмица някъде. Те са 300 абоната. Добре, той се махна. И представете, той не е превъртял играта. Аз ако я превъртя? Той не е тук. Ако е тук, вече се изнервя. О май гаш. О май факинг гад. Първо с ключовете. Метнах ключовете. Опа. От толкова напрежение вече ги изтървам. Поне героя. Ме само да погледна нещо. Добре, няма го. Няма да ръшвам, защото той ще мъчи много. А вие знаете къде беше последно. Yes. Сега ще ръшна. Това е копеле. О май факинг гад! О, не. Къде е това, бе? Той идва. Хора!
О май fucking god. О май гад, хора! Fuck you, не! Не! Да те еба, гадното нещо се еба. Махай се от мене, гадно копеле, шибано, нещастно. Се махаш. О май гад. Не! Идва! Дай да влеза. Yes! Oh my god, yes! Oh my god! Oh, yes! Yes, хора! Oh! Yes! Oh my god! Oh my god! Хора, превъртяхме я! Ви разбирате ли, превъртяхме я? Oh my god! Oh my fucking god! Yes! Хора, yes! Напишете, моля се, по едно коментарче напишете. За това те превъртях. Хора, очаквайте и още епизоди на Monstrum с подводницата и с лодката. Спасителната лодка. Хора, чао!